Време е за политика. Месец остава до предсрочния вот и броени дни до старта на предизборната кампания. Затова и партиите вече стягат редиците си. Ясно е, че Демократична България ще се явят самостоятелно, но с какви нагласи влизат в поредните избори, ще разберем от съпредседателя на партията, генерал Атанас Атанасов. Ще си говорим още за войната, която държавата обяви на нелегалната миграция и дали ще се възстановят доставките от Газпром. В студиото вече е господин Атанасов. Здравейте! Добро утро на зрителите на Нова телевизия в неделя сутрин. Неделя сутрин рано, обаче да. Много важни теми се случват. Някои хора се приготвят за плаш, а други все пак може да ни гледат. Да, със сигурност има и такива. Въпросът е, много добре познавате системата на МВР, наясно сте с пробойните в нея, сега този случай показа, че те са много. Говоря за Бургас конкретно. Вижте, проблема с българската граница, особено българо-турската граница, не е вчера. За съжаление, през годините не бяха взети адекватни мерки. Ясно беше, че мигрантските потоци след войните в Сирия, в Афганистан, те няма да спрат, защото има огромен контингент от хора, особено млади, които търсят реализация в мирно место, каквато е Западна Европа. И тук, нали, не бива да не припомним първо за така нареченото преградно съоръжение. Една камара милиони бяха излети, виждате на какво прича цялата тази история. Пробойни. Очевидно е лесно отсякъде да се преодолее. Абсолютно. Това съоръжение. Искам да ви дам пример. Гърците направиха много по-късно, поради същата причина, такова преградно съоръжение на гръцко-турската граница. Там пиле не може да прифръкне, защото е направена качествено. От качествени материали и по друг начин построена. Тук наши опънаха една телена мрежа, нали, която се минава от всякъде. Така, това е едно на ръка. Второто, което е, там трябва с жива сила да бъде окомплектована граница. Между другото, и през последните месеци, миналата година и тази година, при управлението на правителството на Кирил Петков, в МВР бяха направени определени промени на границата, нищо не се промени. Там останаха старите хора, старите кадри с старите канали. Защо обаче нищо не се промени? Доста залагахте и на Бойко Рашков като вътрешен министър, който да проведе нужната реформа в МВР, да се бори с корупцията. Не му ли беше ясно, че хора явно, от редиците на МВР подпомагат нелегалните миграции? Бяха съсредоточени вниманието и силите в друга посока, границата е останала някъде на сянка в цялата тая ситуация. Но трябва да констатираме, българо-турската граница е несигурна, ненадежна. Тези мерки, които сега се вземат от служебното правителство, са някакси пожарникарски. Не съм сигурен. Там системно трябва да се работи. Хората, които охраняват граница, трябва да познават районите, местностите, трябва да имат връзки с местните общности. Става ясно, че е достатъчен само един разговор с местните хора, за да се разбере. От вашите репортажи става ясно, че хората знаят всичко, но полицията не знае. Това е абсолютно несериозно. По принцип, българската система за сигурност на първо място е недофинансирана. Това е много сериозен проблем. Като цяло говоря. Оттам нататък има, т.е. няма система за кадрово комплектоване. По времето на Борисов, който беше толкова дълго, 12 години, в системата за сигурност се назначаваха не подходящи експерти и професионалисти, а удобни хора, които да обслужват режима на Борисов. Да, но макар и за краткото време, ви имахте възможност да направите промени в управлението. Влязохте с ясната нагласа да борите корупцията и да разрушите стария модел. Така е. Какво обаче не ви достигна? Сега, първо време. За 6-7 месеца не могат да станат чудеса. Второто, което е, не бяха предложени и не бяха разгледани сериозни законопроекти, от каквито има нужда. Аз не бих влизал тук в детайли, но системата за сигурност има нужда от реформа по начина, по който тя се управлява. И ще ви дам само един пример. Разбира се, нека да не звучи това провокативно. Съгласно член 105 алинея 2 от Конституцията на Републиката, Министерският съвет отговаря за сигурността и обществен ред в страната.
шефовете на най-важните служби в сигурността в страната са назначавани от президента и, както се вижда, изпълняват неговата воля. Той не носи отговорност, обаче те се отчитат пред него. Министерския съвет няма контрол върху тях. Това трябва да се промени. Този, който носи отговорност, той трябва да има пълното право и свобода да определя хората, с които ще изпълняват тия задачи. Докато сме още на тази тема, през седмицата съдът обяви за незаконен ареста на господин Борисов. Сгреши ли с тази стъпка? Но това беше ясно от самото начало за всички юристи, че това нещо ще се случи. Това беше необмислена стъпка, която целеше да предизвика някакъв публичен ефект. Борисов трябва да бъде разследван и според мен трябва да бъде съден за много сериозни корупционни схеми в страната, но това нещо трябва да стане при обща работа на всички органи, каквито са на първо място органите на изпълнителната власт, но тук и прокуратурата. Защото аз ще ви дам пример. Може да прозвучи провокативно на фона на проблемите, които имаме сега с газа. Трябва да бъде проведено разследване детайлно, всестранно, всеохватно. Какви бяха причините за това българската държава в лицето на правителството на Бойко Борисов да прекара така наречения руски, турски или както искате поток, за който българската държава плати 3 милиарда и нещо лева и няма нито едно отклонение на българска територия да допълне нещо. Да. Парчето от този поток на сръбска територия, която стига до Унгария, беше платено от Газпром. А ние платихме на Путин да си прекара газа до неговите приятели в Сърбия, да, в Унгария. Вчера господин Борисов каза, че това е единственото място, откъдето получаваме такси за транзита на този газ. Господи, с неговите такси, за какви пари става въпрос? Нека да не спорим. Борисов така, има невероятна способност на манипулатор. Да не казвам по-тежки думи, не искам да го обсъждам. Този човек наистина трябва да остане в миналото. Не знам дали си дава сметка, че той запушва на практика развитието на българска държава с поведението си, разбира се, и с неговата партия. Парламентарната република буксува. Буксува и тя буксува от години. Затова ли господин Трифонов предложи референдум за президентска република или полупрезидентска? Вече не става много ясно каква му е идеята. Сега, вижте, аз смятам, че много простичко трябва да се обясни на хората. Това, което предлага Трифонов, не може да стане. Член първи на българската конституция казва: България е република с парламентарно управление. Чисто конституционно не може, но това е някакъв вид провокация ли е към партиите, за да се види тяхната реакция към държавния глава, който виждаме, че през последната година и половина се увеличава правомощите. Аз да ви спра вниманието. Излезе колегата Митева вчера ли, кога беше, да, каза, че той не искал да каже за президентска, а за полупрезидентска. И не знам, ще прозвучи много булеварно, но като каза за това за полупрезидентската република, аз се сетих за това, че не може да има полубременна жена. Нали? Какви са тия алюзии, които се правят? Абсолютно несериозно. Слави Трифонов е един от виновните хора за буксуването на българската република. Миналата година, през юли месец, той имаше пълната възможност да състави правителство, което управлява страната. Провали всичко това. Най-добре е да очисти политическия терен. Това е абсолютно несериозно, което произлиза от тях. Между другото, през цялото време на правителство на Петков, и това обективно го видяха български граждани, Има такъв народ, саботираха всяка една стъпка на това правителство и сега се задава въпроса: вие какво направихте? Ами през това време ние трябваше да се борим с коалиционния партньор. Демократична България категорично се обяви против доставките на природен газ от Русия и от Газпром, но видяхме, че служебният кабинет направи вече първи стъпки за подновяване на разговорите в рамките на този договор, но в търсене на възможни доставки. Вижте, много обожавам българските умотворения, защото това е традицията, защото това са неща събрани през вековете. И тук ще си позволя да цитирам едно такова от българския фолклор. Нашия народ е казал: смечка мед не се еде. В момента, в който Русия, агресор, води война в Украина, НАТО и Европейския съюз, където ние членуваме, подкрепят жертвата, ние ще отиваме да преговаряме с Москва.
И то с Кремъл и с Путин на практика. Договора, който имаме, и сега много странни тълкования чувам. Мирославци спряха газа, това е истината. Те не изпълняват договора, някои започнаха да говорят и то хора слушат. Успеят ли БСП да ви убедят, защото казват, че ще работят за това, ако седнете на една маса, да се търси Газпром и руския газ за нов договор включително? Сега нямаме много време, но аз трябва да кажа няколко думи по тази тема. Да, вижте, миналата година, когато беше съставено мнозинството, което излъчи правителството на Кирил Петков, нямаше война. Ние тогава се събрахме реформаторски сили, които искахме да бъде отстранен Борисов, да бъде спряна Борисовата държава. От тогава насам се промениха много неща. И по темата за Русия, за войната в Украина, за всички ефекти в икономиката, защото това е с газа, е ефект в българската икономия, проистичащ пряко от войната, ние имаме тежко противоречие с БСП. Ще успеете ли да го преодолеете това тежко противоречие? И от какво зависи? При това положение искам да кажа, че след предстоящите избори, и това е важно хората да го осмислят, има две много важни каузи, които са каузи на Демократична България. Едната е антикорупционната кауза. Ние не успяхме да решим въпроса с метастазите на корумпираната Борисова държава. Там останаха неща нерешени. Това е едната кауза. Другата кауза е евроатлантическата кауза. Ние сме членове на НАТО и на Европейския съюз и трябва да бъдем лоялни, да подкрепяме инициативите на съюзите, в които членуваме и разбира се да подкрепяме жертвата в тази война. Пресичането на тези две каузи ще бъде много сложна от гледна точка на структуриране на властта, защото от една страна БСП са против корумпираната Борисова държава, обаче... От друга страна искат възстановяване на отношенията с Газпром. Добре, ще бъде много интересно развитието на този казус след изборите. Както разбрахте, Демократична България влиза с две основни цели. Едната е борбата с корупцията, другата е евроатлантическата ориентация на страната. Събуди се, продължава, вижте.